които ми помогнаха. Благодаря на Живка Тодорова, че по моя молба взе в свои ръце медийното отразяване на романа. Оценявам какво направи за мен. Благодаря на Зоя от Сладкарница Зоя за чудесните тарталети с мидички и оклювчета, с които след малко ще се почерпите. Те са от нея за вас. Благодаря на прочелите ръкописа и дали мнението си, които ми дадоха всъщност път. Славея Славова, Деляна Христова, Екатерина от Пловдив, адвокат Валентина Кунева, Елиар Димитров. Благодаря на моите най-близки приятелки Красито и Катя. Благодаря на моя приятел Венко Костов за озвучаването и на неговата съпруга Нели Канева, на Славея Динкова, които ми помогнаха да подредим залата, на Бистра Радева за съветите и помощта за организирането на събитието. Благодаря на екипа на Градска библиотека и на Туристически информационен център, че популяризираха събитието. Благодаря на ръководството на Клуба на дейците на културата за предоставеното пространство и голямо благодаря на моя син, който ми помогна да сбъдна мечтата си. На академик Катиев благодаря, на Тодорка благодаря, на Краси и Тянка благодаря. Една приятелка, която е тук, но няма да й кажа името, ми каза: слушай сега, като написах книга, ако смяташ да сложиш шапка с широка периферия и да ми се правиш на интелектуалка, много бързо ще те смъкна на земята. Спокойно, въобще не отиват шапки и няма да носи, обещавам. Обещавам обаче и още нещо. До година по това време да излезе друг роман, който съм докарала до някъде. Ще видим как ще върви. Понеже много бързахме романа да излезе, има някои повторения и грешки в книгата, които за следващото издание ще коригираме. Така че, моля ви, всички сте ми приятели. Ако видите нещо сгрешено, бъдете снизходителни и ми казвайте. Помагайте второто издание да бъде по-добро. Този роман и без това, както разбрахте, е колективно творчество. Колективно начинание. Аз ще ви бъда много благодарна. Сега, Илка, ти ще ни изпееш нещичко, мила, и след това аз ще надпиша книгите, ще дам автографи. Кой като мене? Илка. Здравейте на всички! С Калина се познаваме повече от 22 или 24 години. Винаги я следя, за мен е толкова приятно да я чета, толкова мъдро и така дълновидно тълкуване на това, което тя пише. Когато прочетох, че е издала книга, толкова много ми стана приятно и писах, че ще дойда от Пловдив, съм дошла, Калинче. Не е далече, разбира се, но с много голямо удоволствие. Сега, аз не съм чела книгата, но искам само да вмъкна нещо, като така един малко послеслов към академика Кадиев. Разбира се, той говори много хубаво за всичко, но пропусна една дума. Когато аз прочетох заглавието на книгата, фактически думата, която създава един въпрос такъв, едно недоумение как, защо е това, е думата доверие, което е вмъкната. Или фактически да се прости е хубаво, е благоугодно и казахте, че не може да се забрави, но доверието е думата, която фактически да се прости не е гаранция и не означава, че ще се върне доверието. Аз така го разбрах, Калинче. И това исках да вмъкна, а пък иначе не съм дошла да пея, Калинче, но не знам как да чуя. Само една песен. Само да разкажа. Няма да ми откаже Илка. Ето колко добър човек.
Иска ли някой още нещичко да каже? Аз. Доктор Николова. Нямам нужда от микрофон, говоря. Не обичам микрофона. Говоря силно, ще ме чуят всички. Преди да кажа 5 приказки за книгата, искам да кажа, че те такова чудо не съм виждала. Аз ходя непрекъснато по четене, но тротуара да е пълен вънка, толкова правостоящи, няма го, вярвайте ми. Така че впечатлена съм. Следващия път зала има БТК. Едва сега се давам сметка, че съм късметлия да съм една от първите, които прочете книгата на Калина Монева. Когато я донесе от дома и поиска някакво мнение, аз я взех и я сложих на шкафчето и тя стоя там 2 дена и си викам, абе, какво ще напише Калина сега? Първа книга, обикновено хората или копират някого, или искат някакъв друг автор да им помогне, или някакъв откраднат сюжет или нещо подобно. И 2 дена стоя книгата и на 3-ти ден лягам си да спя 10 часа и викам сега, ще попрочета там нещо и да мога да кажа на Калина няколко приказки. Започнах 10 часа да я чета, в 4:30 я прочетох. Просто тя не ми даде дъх. И на другия ден звъня на Калина и викам, тя вика, става ли? Викам, ти даваш ли си сметка какво си направила? Тя вика, лошо ли е? Викам, ти си написала шедьовър, тя едва не се разплака. Така ли беше? Обаче не ме повярва и аз усетих, че не ме повярва. И тогава викам, ще искам и второ мнение и се обадих на моя приятел, академик Кадиев. И му викам, знаеш ли, ще пратим една книга да прочетеш, той вика, добре. Така книгата отиде при академик Кадиев и той прочете за 1 ден и ми звъни. Абе, Дори, откъде изкопаликата е Калина Монева? Викам, не знам, от Димитровград. Така, това е предисловието на тази книга. Тя явно повярва Калина. Видяхте вече, че стана нещо чудесно. Значи, за книгата ще кажа само няколко приказки, защото след Кадиев ми е трудно да говоря. Винаги пък така се случва с него да говори. Значи, книгата е жива, сюжета е жив. Калина е успяла да влезе в кожите на своите героини. Тя е намерила един различен технически начин да представи своите герои и човек ги приема. И има чувството, че те са около нас. Аз, например, имах такова чувство, че знам и за полицията, че знам и за изнасилване, едно, че се е случвало някъде около нас. И четейки книгата, аз си представям, че го гледам на филм. И даже наскоро ви препоръчах, викам, тая книга става за сценарий. Чудесен, съвременен сюжет. При нея диалога е силен. Значи диалога е като чук. Не от ние диалози четеш, накрая не може да разбере за какво става въпрос. Калина може да пише, Калина е талант. Жалко, че толкова късно е започнала да пише. Дано днес да й пришием криле, дано полети към втората си книга и дано да дойде пак при мен да я прочета. Благодаря, Калина. И аз съм сливче, за което се извинявам. И аз съм много развълнувана също. Аз ще говоря повече за авторката, отколкото за книгата. Ще бъда щастлива, че това, което ще ви разкажа, ще ви заинтригува, за да я прочетете. Познавам Калина от много години и сме приятелки. Аз се знаех много преди тя да подозира. Даже наскоро я разказах. Но това е друга история. Тя дойде при мен по работа. Тогава аз много се възхищавах, но и някак се смутих. През всичките тези години се питах откъде идва това моето възхитително смущение. Да, красива жена, модерна, различна и много интелигентна, но това не е всичко. Търсих отговор и все не намирах. Преди време тя ми сподели, че пише книга и иска аз да я чета още докато я пише. Зарадвах се много първо на смелостта
и че ми има толкова голямо доверие. Започнах да я чета, исках да се абстрахирам от това, че ми е приятелка, но не успях. Намерих обаче отговор на въпросите, които ме измъчваха от години. Нейната интелигентност не е оная натрапчевата, която ти се налага. Тя я носи в сърцето си, но я носи и със себе си като ухание на скъп луксозен парфюм. Такава е книгата, същата като нея. Чували се? Без микрофон. Идвал съм преди близо половин век в Димитровград. Десетки хора съм представил, но толкова много хора и то правостоящи не съм виждал. Това ме изявява и почвам из цяла България да ви разнасям и да ви оказвам, че сте духовни хора. Сега, винаги гледам часовника. Най-страшно, когато отиде някъде да е скучно. В Библията пише: скуката изяжда костите. Значи преди 3500 години е имало скука. В семейство, училище, в събрание. И много време такава книга при соца се четеше и се разглеждаше цял месец-два. На сбирки. Помня семейство на така от Камен Калчев, четем 2 месеца. И за да не отнема време на правостоящите, искам само да ви споделя. Това е безпрецедентен случай в българската литература. Една жена на хубава здрава възраст чете и не мога да повярвам, че това е написано от нея първа книга. Това е уникален. Уникален, зрял естетически дебют. Тя, ако беше по-рано направо, заслужава Димитровска награда. Както сега това дарование се устояло в нея, избухва и ето е книгата. И ви казвам, че ако трябва да имате 10 книги от съвременни български писатели, една от тях е тая книга. Уникална и от сега ви казвам. Няма да и простят. Враговете ще растат. Приятели ще намаляват. Защото от най-злобното племе днес са и писателите. Трябва да отворят наскоро, много е важно да го знаете. Независимо интернет, така нататък. Нобеловия комитет е най-политизираният, най-подкупният. Ами, че 2/3 са на едно добро ниво. Не бездарни. Посредствен значи бездарни. Ами, те отказват Чехов, Емил Зола, Джейк Лондон. А като отказват на Толстой, той им каза: чакай, кои сте вие, че вие да ми я давате, няма да я взема. А днеска, това разломно българско време, се толерират книги на средно ниво. Да не ви споменавам, че вън да ме пречуха. Средно ниво. Те в това отношение няма да и простят. Конкретно за книгата, понеже много искам да споделя с вас моите впечатления. Знаете ли какво се познава на книга? Вземете я, разпорете кес, е така. Където постих, Хайтова му казваше: хваща тебе, веднага те зачита се, където и да отвориш. А това е на книга за нашия български преход, пречупен през
вътрешният интимен свят на две-три семейства. Но всички ние сме съвременници и най-важният проблем е въпросът за нравствеността на съвременния човек. Чуйте, възпитанието е в основата на всичко. Възпитанието ми казваше някакво Ваня Попов Отаво е преди образование. Казват, ще се оправи България икономиката, а за глупости. Всичко зависи от възпитанието. Икономиката кое твори? Дали пада от Господа, мана небесна. Икономиката е нравственост. А нравствените хора творят добра икономика. Я ги вижте как ви газровеят са. Нула възпитание. Това отношение Калина Монева прави едно дълбоко вникване в психиката на съвременния човек. Всъщност акцента пада върху две семейства, техните взаимоотношения и как покрай тях е изобразена цялата българска действителност в прехода. Едно, че е четивна, едно, че задълбочено познава вътрешните механизми в човешките отношения. Тя извежда на първо място, аз човек ли съм, морален ли съм или не. Това е рядко забележителна интерпретация на съвременните човешки отношения. Тук има всичко. Живот, любов, смърт, брак, изневяра, истинска любов, корупция, насилие, убийства. Тоест, онази проблематика в нашето съвременно битие е намерила художествен израз. Толкова е четивна, че виждаш една художествена плът и кръв, всичко е. Образ като картина. Това е дарованието. Никой не го е обяснил, не може да го обясни. Що един може да приложи? Всичко е Божия работа. И ние трябва само да се наслаждаваме. Акцентът пада върху две жени. Едната е Дарина, другата е Венета и техните семейства. Много пъти Калина се връща ретроспективно. Говори, връща за миналото и продължава. Дарина вършва абитурентка, отива на среща с младеж Томи до Тома и среща своята съученичка Маргарита. Това са двата антипода на човешката същност. В случая жени. Едната скромна, тихва, финна, отличничка, талантлива, светлива, добродетелна. Другата жестока, коварна, фасадна, която се гледа да измами и да запостави другите. Сега, има ли условия въпрос? Може ли всеки да се възпита? Заглавието прошката не е доверие. Аз също смятам, че не всеки може да се възпита. Много може да изрекнат, как може така да се говори. Ами практиката показва. Например, мъж, който насилва жена, тук има голямо изнасилване. Мъж, който изнасилва, никога не може да се ефектува. Цял живот ще изнасилва. Категоричен съм. Генетично има лоши хора. Не бъркайте супер специалист. Ти може да си гениален. Като специалист, инженер, лекар, творец. Но като човек да си изроден, лауреат е на Нобелова премия. Прави кандидат, кой е Бухенвал. И сталинските лагери. Ами Турин Зайко, най-големият педиатър, измисля отрови и гледа под чолника, като удари деца. След колко секунди ще спре пулса
няма сърце, а изкуството, литературата е сърце. В този смисъл тая Маргарита в полюса и Дарина викала да отидем до вкъщи, вкарва я и брат един и от още двама изнасилват момичето. Страшна драма. Потрес. Ако питате мене, чуйте ме, аз съм за смъртното наказание в България. Ама Европейски съюз не ме интересува. Трите най-големи държави в света, Китай, Щатите и Съюза, има го. Знаете ли какво е в Китай? Директор на банка спекулира. Пред банката го бесят и 3 дни виси. Директор на едно предприятие, която пред мен фото. Аз съм учил с китаец, дават по стипендия 80 лева. И той харчи 60 и 20 ги връща, като не може. Няма да ги връща. Страшно възпитание. Християните казват страх от Бога, а тук страх от закона. Та има и изроди, тук са посочени, като той е порочен модел на жена Маргарита. И насилване. И дяди сме да кажем на семейството си. Разбират. Жорж и Виолет са нейните родители. И търсят начин да се отмъстят. Момичето не иска да го разглаждат с полиция. Тъй, обаче тая рана, цял живот ще кърви. И другият полюс. Маргарита фасада, облясък, изкуствен свят, мъже, пари, богати, корупция, злодей, намира своят изказ, отмъщение. Какво става? Много интересно е. Другата жена, едно момиче обикновено завършва. Родителите отиват в Италия, връща се и става така, че тя отива временно в Италия и временно я омъжват с пари на един италианец, ражда се дете. Но тя крие разбира, че детето е от именно от този Павел, другия полюс. Павел, баща му Михаил, това са богаташи, бизнесмени, олигарси и става така, че се срещат след години. Павел с Венета и тя му казва, че той не от италианица. И Михаил, който пък взима майката на Тонито, рускиня, и става една голяма драматична ситуация. Както е засилена Дарина, така и Венета, един нейн приятел, отиват и море Бургас и я изнасилва. Виж, чуйте, това са кървещи рани. Това е, аз съм категорично мъж, който изнасилва жена. Смърт, смърт, смърт. Нека да си представят тия засилвачи, майка си, съпруга си, дъщеря си и сестра си. Как така, бе? Господи, не е страх от Господа. От две насилени жени, които са чисти, извисени и пречистени. И чуйте какво става. Събития, тук виждаме кметът, корумпиран, началник на полицията, щанката. Всичко, Павел, баща му Михаил, богаташи, кръци, мошенници, злодеи, бизнесмени на алкохол, на всичко. Целият наш свят днес, има го навсякъде, Димитровград е нарисуван с много човешка топлота. Дори когато рисува зверствата, по Калина Монева има топло съчувствие. Има една пристрастеност да вникне в душите им. И такива хора, озлочестени, изродени, след благоденствието на прехода, те почти човешкото изчезва. Нямат възпитание, не духовност, не мислене, нямат
чуйте, наричат го в психологията емпатия, съчувствие. Представи си това момиче, представи си този човек и започва една невероятна борба. Томи, съученикът, изчаква тази жена, тя завършва Дарина. Стюардеса пътува и накрая става, че след десетилетия среща тази първа любов, когато отива на среща и се събира, а той всичко видял, съм преживял и я приема. Томата е въплъщение на човека, който винаги може да обича въпреки драмите. Той не е виновен, нито тя, че я среща след години, удовлетворена, но той подава ръка. Той я извежда из адовите мъки и доказва, че е стойностна и му ражда две момчета. И тя чрез вечната обич на мъже разбира, че е човек и се осъществява. Извинете ме, само нещо искам да кажа. Понеже вие говорите за фабулата и издавате книгата. Само не искам да притеснявам. Много интересно е, че Венета, като се свързва с Павел и неговия баща му Михаил. Ама вие не знаете за какви характери стават. Красиви, изящни, сърдечни, добри. И въпросът е Павел, братът на Маргарита, не я убиват на Мирмян. Павел, въпросът е, може ли човек да се поправи? Може да прости, но ако прости, значи ли, че трябва му доведе, значи ли, че трябва да забравиш? Не може да се забрави. И раната може да се омекоти, да се разлее, леко да се потуши, но винаги ще кърви. А това е въпрос на духовната същност. И затова е идеята е. Може да простиш, но не може да забравиш. И отмъщението ли е проблемът? До някъде отмъщението удовлетворява егото. Убиват тримата нацелувачи и Маргарита умира. Злодей. Но тази човешка същност извисява над всичко. Мисълта ми е, Галина Монева чрез образа на уникални жени е нарисувала всичко, което всяка една жена носи. Тук тя прави обобщение. Това не е българката. Това е въобще жената. Защото при дадени обстоятелства, където и не е, тя може да изпадне в подобни уродливи ситуации. И жената майка, и жената, която обича, и жената, която може да прощава, но носи човешкото в себе си. Прощаваш, но не забравяш. И много интересно е, тя през цялото време е щастлива с томата. Не може да забрави насилвача. И наистина той намира своето място. По едно време той отрезвява чрез Венета, променя се. Не! Старите видения и призраци го поемат и той доброволно отива и се хвърля от скалите. Той не може да победи се. Сега, свършвам. Това е една от най-добрите съвременни български книги. Тя ги награждава Сорос и Америка за България, там няколко няма да ги споменава. Не могат да стъпят под краката на Галина Монева. Книга, която трябва да прочете всеки българин. Книга, която ни извисява и ни прави много по-човеци и стойностни. Знаете ли какъв е изводът на латински?
Амур винцит омния. Любовта побеждава всичко. И друго. Хуманитатис компетенциум оптимус est. Хора, дайте да се състезаваме по човечност. Много ви благодаря, академик Кадиев. Сега Янка Господинова щеше да прочете 3 отказа от книгата, но тъй като е много топло в залата, а пък и да ви кажа, тук има една много специална гостинка, която аз въобще не очаквах. Не очаквах, че ще дойде. Писа ми във Фейсбук, Калина ще дойда, обаче аз не вярвах. Това е Илка Александрова, певицата, знаете я, тази певица, която пее Търновска царица и всички тези красиви песни. И не знам дали ще се съгласи да прочете Янка 2 отказа. След това ще дам думата на Джитка, моята първа читателка. Ако иска още някой друг, и Илка ще ни изпееш една песен. Дошла си тук по Станиславския. Ако има пушка, трябва да гръмне. Имаме певица, трябва да изпее песен. Нали? Семейство, читатели и всички, които сте тук тази вечер. Стоя пред вас и малко ми треперят ръцете и гласа, защото първо сте тук, второ, тази книга е важна за мен. Прошката недоверие е книга, която написах с размисъл по теми, които ме вълнуват. Вашето присъствие тук ми показва, че темата докосва и вас, а може би и моето отношение към вас. И това ме трогва много дълбоко. Благодаря ви, че дойдохте. Благодаря ви, че сте част от тази вечер. Чувствайте се като у дома си. Дори и тези, които сте отзад. Здравейте! Виждам ви и ви благодаря, че сте тук. Преди да дам думата на академик Кадиев, ще си позволя да разкажа как се роди тази книга. Ще поглеждам от листите, за да не пропусна нещо. Моля да ме извините.